child. In the night I hear him talk cold. Айде, ходим да пеем някой път на Софийски отдолу. Може, да. Обаче сложим маски, за да разчупим ледовете. Не знам дали оная кола в опръска, обаче трамвая ще ни опръска. Какво гът ни опръска? Аре бе, аре си направим верно корабче, бе. Хартия, да ли си? Сега ще направим. Я дръж. То снима с предната камера. Какво? Не трябва да го държиш така, за да снима напред. Сега снима напред. Към тебе. Към тебе снима. Към тебе. Към мене снима ли? Чакай малко. Ние отваряме виното. Ще изпее ли за моста? Да изпее ли за моста? Чакай да отваряме тук. Библията. Мога да- Bible. The Bible. Чакай, сме като Библията, брат. Да, наистина сме като. Enchanté. Oh mon dieu. Може да правим на... Мусю Кадинов. Oh, c'est qui? Je travaille, c'est quand même. Merci. Здравей, Сигнин. Брат, как се правиш корабче, бе? Да, ще направим ракетка, бе. Тя просто... Не. Много е трудно за корабче. Абе не. Много е трудно за корабче. Чай, че нищо не правя с снимка. Трябва е така се виждаме добре. Не, твърде добре. Тя е така една снимка направи, бе.